там далеч на края на света. Почувала има скреж, но не съм пристигнал пеш от далечните страни. Аз пристигам с шейни, но се полегна. Всеки му подаря скъп. Когато започне да започне да падат звезди и празници нов, неочаквано вървял от света за мисли, радост всеки пожелава. Всеки получава, а на вънкали вали. Този, който е най-малък, чака най-голям подарък. Празник е, нали? Тази нощ е нощ на чудесата, ваши са небето и земята пълна с приказки и вечерта. Бъдени чуваме господар, то вечер е живене само и само. По поляни и долини, като детски градини. Обикален през страната. На тази меркантилната натура. Ето ми на бързан тичам, но навсякъде надничам. Гледам има ли дечица, дето леле ги облича. Някакви си кълбазани, дето майка им ги храни. Други пък деца не знаят как с играчки да играят. Хвърлят, чупят с ръка, викат, нито питат, нито слушат. Ти слушаш ли? Да. Добре. Ами, послушайте деца също знаят нещо. Ти знаеш ли песничка, стихчик? Какво знаеш? Snowflake, snowflake, Не. soft and white, falling, falling to the night. Браво, тате. 20 на месец за 2 години това. И нещо един подарък. По-скоро, ако ми кажеш още нещо. За 20 на месец само толкова знаем. Чакай, да договоря. Аз има още. Нареждай там, нареждай там. Има още, ако ми кажеш още нещо. Слагай ги тук. Разкажи нещо. Какво ще ми кажеш още? Или с помощта? Не, още Сядата Светна. Кажи още някой стихче и ще получиш нещо. Защото има още подаръци. Мечо, мечо, той ме яде, щото ще ти сгори коренцето, после някой ядне. Тате, ти си готов вече да си ги измислят само и само да власиш нещо. Чакай. Това е Още знаеш? Ако знаеш още подаръци. Нали, знаеш, всеки път, като ще ви рецитира стихотворение, ще очаква такова. Чокът и лепът, тялко и краски, тя на децата. Браво! Според мен вече е готов да си ги измисля каквито да е само и само. Ела да те питам аз още нещо. Ти знаеш, че след няколко дена идват 1 януари, а на 1 януари се е сурвак. Знаеш ли какво трябва да кажеш? Моля. Моля. Айде сега там да ти го кажа. Сурва, весела година. До година, до амина. Зелен здравец на горите. Сладко грозди на лозите. Жълто жито в хамбари. Бяло стадо в кошари. Значи от тук само две Пълни ръки с внимание. За стопанки и стопани, а за малките дечица, джобовете по парица, да растат и тази година, като ябълка. Те пък до година при вас пак ще мина. И кой за каквото е мечтал, ще го има. И не забравяйте сурвакаш, както и батко, майка и тат, баба и дядо, и всички близки и познати, да им пожелаеш. Сурва. Айде. Сурва. Весела година, до амина. Браво на учене. Ама искам да кажа, ако искаш до година пак да дойда, трябва да ми напишеш трябва да слушаш, да си вземаш яден, да лягаш на време да свинкаш и като играеш с играчките, после пак да ги приведеш, нали? Добре. Айде сега, аз пак имам още нещо тук, ама и за малки, и за големи. Така, аз съм дядо Коледа. Откъде идва дядо Коледа? Мама може да помага. С какво пътува? С шейна. Кой му помага да подготви подаръците? Кой? Чудетата.
Ами, между двете има една картичка, как се казва? Не знаете. А па сега, за големите. Как се нарича дядо Коледа в другите страни? Първо в Англия. В Англия как? Санта Клаус. Как беше? Санта Клаус. Не е Санта Клаус. Санта Клаус, пак говорят английски, ама е в Америка. А в Англия е Фадър Крисмас. Във Франция. Дай за Германия, че жокрици носи. Едно. Айде за Германия. Вайнахман. Ама там го наричате още Санкт Николаус от Крис Крингъл. Така, оттам нататък. Айде някои по-близки страни. Тук в Румъния. Как е в Румъния? Айде ли? В Румъния Мош Крачун. В Турция Ноел Баба. В Польша Свети Николай. Айде в Япония. В Япония? Кой ще кажа? Отиошо. Ай сега съм евочил, сега и никъде там. Какъв сезон сме сега? Коледа! Така. Ами, айде да ви питам. Това е за големите. Коя дума съдържа цвят и инструмент? Цвят и инструмент. Какви цвета има? Малко цвета са. Да ви подскажа. Тук е зелен. Зелен? Чук. Точно така. Айде, нещо по-лесно. Вид обувка, която съдържа две женски имена. Браво, бе. Така. Айде, започва това. Кои градове в България започват и завършват с една и съща буква? Видите, къде едно. Аз ще подсказвам първата буква, ви ще кажете до края. Пирдоп. С че ще започва? Браво, какво е? О, как? О! Така. С кър. Който е там казва. С ръб. Радга. Но така. Ето поле. Направихме. Ами, айде сега, да не възмъча повече. Последния. Кога започвате да се чувствате стари? Взема да готвя специално на котката манча. Когато дядо Коледа започва да ви се струва млад. С тебе така да се разберем. Ако искаш до година пак да ти донеса подарък, ти ми напишеш едно писъмце, нали? И разбрахме се. Подозирам, че от утре започваме да го подпишем. Доколкото го познавам. Довиждане, ще ви трябва да се бизнесмени. Имам една молба. Дядо Коледа може много работи. Може ли да ми напише само един? Алек, дай ги тук да видим който се е паднал. Стави го тук. Това беше работи всяка година по 8 месеца в Германия. Сина му занимава. Само че той да надува балоните има помп, защото само нищо може да ги надува, никой друг. На това искам да доходя да ми надува един балон и да покажете до става. Супер!
Ма какво е това нещо? Какво ти подари дядо Коледа? Червица и зелена хлопка. Ма тя е в вали живота на Ще ги види спокойно. Червена хлопка, Ще падна. Това е на дядото голямата гордост. След Стъп-Стъп спрахме цялата серия с самолети. Сега минаваме на хеликоптери вече. Ай сега дай на Гого да ти ги отвори. Не познавам как става. Кой ти отвори това? С късане става. Нямаме сантимент към опаковките, баща. Оставим. Трябва да ги друга неща. Ой, зелено. Баща, бе.